Добро утро, драги мили мои съселени от нашето село. Това е Тритон. Това е Тритон, едно същество, което е дошло да пие вода, на светената вода. Тук на Витоша. И вижте го. Вижте го, земноводно. Ще го оставим да се разхожда, а аз ще ви... Добре, ето сега ще ви покажа. Ето сега ще... Ама ти така го стресираш, пусни го да се... Не го стресирам, въобще не го стресирам. Много се дундиш, бе, ей! Така, стигам от толкова. Да видим във водата ли ще отиде. Е, сега къде да отиде, айде. През това време аз ще снимам. Дай мигач наляво. Да, ще дадем мигач, той няма мигач. Вижте, това е вода. Сребърна. Казва се светената вода. Защото сега... е сребърна. Защото е сребърна. Ето вода потиде. Добре. Това е дъждовник. Обича вода. И сега ще се нашляпка във водата. Абе... Виж колко му е хубанско. Колко му е хубанско да е във водата. Сега ще ви заведа до табелата. Да видите място за отдих. Място за отдих, светената вода. Имало легенди за появата на извора, наречен светената вода. Една от тях говори, че той се бил в първи век, новата ера, в момента на отсичането. Какво? Това да видим на пътя на дъждовника. Всеки ден не се вижда в дъждовника. Ама ти не можа да се прочете изречението там. После ще го прочетеш. Всеки ден не се вижда дъждовник. Виж как минава препятствие. Ами 4 по 4 е. Чакай да го видим къде отива. Дай го по-отблизо. А, той отива на вътре в това. Шмигна се в тунела, видя ли? На тъмно пиво. Крие се във водата. Търси се леговище. Скрисно. Няма го дъждовника, няма и опашка. Обаче извора е тук. И аз ще ви прочета. Значи внимавайте откъде си взимате водата. Водата е нещо много важно за нас. Така. Една от тях говори, че той се пил в първи век в новата ера, в момента на отсиждането на главата на Йоан Кръстител. Друга причина водата да се нарича светена е вероятното преминаване през сребърни пластове, които повлияват химическия състав и предопределят изключителната й бистрота. Счита се, че водата извира около 2000 метра дълбочина, което определя и постоянната й температура, и зим и лети тя е 19 градуса. Така, някога извор е бил пълноводен и от него се образувала река. И т.н. и т.н. Природа и вода, с която да пиеме, с която да се чувстваме добре. От месеци, много месеци вече. Благодаря. Не пиеме вода от чешма. Не купуваме вода. Насякъде, където ходиме, носиме по 3, 4, 5, 6 туби и се радваме на хубава вода, която в последствие я слагаме на прозореца, където грее слънцето и слънцето е слънчасва и става една прекрасна вода за пиене. Защо ви го казвам това? Казвам ви го, защото водата е пряко свързана с нашето здраве. Тази вода, която е от чешмата, е хлорирана, преработена и в нея има много вредни за живота химикали. Въпреки че рибите плуват в нея,
енергийно тя не е чиста. Енергийно е замърсена. И с това нещо няма да ви чета повече лекцията за водата, защото тя е нещо уникално. Никой още не знае каква е формулата на водата. Това H2O е нещо съвсем химическо. В цялата тая формула съществува и нещо, което ние не го знаем и учените не го знаем. Да знаете, че има не само физическа вода, има духовна вода, има божествена вода. Тази, която лекува, тази, която дава безсмъртие. Благодаря. Много поздрави. Благодаря. От Витоша, в полите на Витоша, в извора Светената вода. Светъл ден от Светената вода.